Лятото вече настъпи и е време за море. Всички обичаме това време, когато си тръгваме от работа, приключваме училище и просто отпускаме на плажа доколкото часа желаем. Е, време е и в моя канал да разгледаме една доста подходяща класация, защото днес ще ви представя топ 7 най-добри плажове по света. Ще има някои доста интересни места, които сега ще видите и се надявам, че може би някой от вас ще ги посетят даже и това лято. Сега оставете палец нагоре и започваме класацията. Номер 7. Скрития плаж. Този плаж се нарича скритият заради тази огромна дупка в скалата. Много е интересно, понеже по този начин, ако вие го гледате, например, от някое друго място, не се вижда, че има нещо отдолу, а просто, че има някаква дупка. Така че ето защо се казва, че е скрит. Той се намира в Мексико и едно от другите му имена е любовният плаж. Явно наистина е доста романтично да лежите на плажа, докато гледате водата и през този огромен ринг да виждате и синото небе. Номер 6. Плажът на мидите. На плаж на мидите има едно правило. Може да снимаш, но не и да взимаш, защото целият е изпълнен с малки мидички. Плажът се намира в западната част, точно към края на Австралия и е много интересно място. Мидите вземат мястото на пяска, който ние сме свикнали да виждаме тук по българското Черноморие. Но това не значи, че те са просто ето така на повърхността, а даже напротив, има места с над 48 метра дълбочина, запълнена с миди. Има и някой на още повече. Въобще, пожелавам ви да отидете и да го видите. Номер 5. Плажа на оръдието. Кенън Бич се намира в Американските щати и по-точно в щата Орегон. Този е само един от наистина многото плажове, които се намирах на територията на този щат. Имам предвид, че другите образуват общо над 650 км плажна линия, което е наистина доста. Около плажа има строги лимити колко могат да бъдат заведенията, ресторантите, така че наистина едно много хубаво място за почивка през лятото. Номер 4. Зеленият плаж. Като начало, нека да призная, че името на този плаж не е такова. Просто аз реших, че по този начин по-лесно ще можем да го запомним. Иначе, той има някакво местно име, което даже ми е трудно да произнеса. Но сега ще ви разкажа защо се нарича зелен. Цвета на пясъка е зеленикав, защото в него се съдържат едни доста малки кристалчета на име оливин, които го правят такъв на цвят. Много е красив за гледане, само че когато ходиш по него и след това го напуснеш, оставаш с зеления цвят по петите. Номер 3. Черният плаж. Отново виждаме аномалия в цвета на пясъка, на този плаж обаче е черна. Историята е наистина интересна. Всъщност този пясък е съставен от лава. Точно така, вулканите знаете, че избухват, при което излиза лава от тях. Тя попада в океаните и моретата. Тези океани и морета пък докарват лавата до бреговете, където тя се наслоява в пясъка и по този начин получаваме ето тук един черен пясък, който е наистина изключително хубав за гледане. Номер 2. Плажът на пеликаните. Пеликанският плаж се намира в Белиз и по-точно в Северна Америка. Много хора предпочитат да плуват и да изследват тамошното дъно, понеже е доста безопасно, няма някакви големи видове акули и такива неща, а пък само до 20 метра дълбочина могат да бъдат видени някои невероятни морски създания, като многоцветни корали, ангелски риби, водни костенеуки и още.
Само докато търсих информацията за него, наистина ми се прииска да отида. А на вас, споделете в коментарите. Номер 1. Кас Арбора плаж. Последната дестинация, която днес ще посетим в нашата класация, се казва Кас Арбора плаж, който се намира в Южна Америка. Както всички плажове, които ви показах днес, той също е много красив, но при него по-интересното става под водата. Наречен е подводно чудо и има защо. Тук може да се видят някои от най-редките тропически риби в света. Има отново много видове водни костенурки и изключително красиви рифове. Така че наистина си струва, ако искате да видите под водата нещо интересно, да посетите и този плаж. Ами да, това ще бъде и края на днешното топ 7 видео, в което ви представих най-добрите плажове, но можем да ги наречем най-интересни и така нататък. За мен беше наистина удоволствие да намеря информацията, да я споделя с вас и ако ви е допаднала, не забравяйте да ме подкрепите с един голям син палец нагоре. Споделете ми в коментарите това лято, вие ще ходите ли на море и ако да, напишете и на кое място в България, в чужбина или където и да било. В описанието има линкове за моята Facebook страница Любен Левичаров пейдж, за Instagram профилът ми, който е Любен Левичаров и за моя Twitter маймунка Любо Левичаров, така че всичко е долу в описанието. И разбира се, за мои бъдещи клипове се абонирайте за този канал, като пуснете и камбанката, за да гледате първи всички мои нови клипове. Сега ви пожелавам едно много хубаво лято, изпълнено с усмивки. Довиждане и до нови срещи!